рамките на седмицата за висша мода в Рим. Иван Донев е роден в Раковски преди 26 години, а от 7 живее в Италия. Завършва 100-годишната Международна академия за висша мода в Рим и е сред дизайнерите, на които залагат спонсорите и организаторите на модния бизнес на Апенините. В най-скоро време Иван Донев ще представи своите модели на ревюта в Дубай, Токио и Париж. А преди няколко дни той получи наградата World Fashion Designer на финалното дефиле в Рим със своята колекция. Репортаж на кореспондента ни в Италия Антуанета Николова и оператора Доменико Ди Рокко. It's Britney, bitch. Bring the action. На 14 години бях, като за първи път се сблъсках с подиума, с прожекторите, светлините, манекени и манекенки, с дрехите, с дизайнерите. Кристиан Диор, Жан Пол Готие са така много силна част в моята креативност като студент. Съответно, през тези години създаваш сам своя стил, но е ясно, че когато започнеш в самото начало, трябва да се вдъхновиш от някой. Bring the action. Процеса на създаване на крайният аутфит е много дълъг, защото първо имаме едно изучаване на темата на вдъхновение, което съответно може да бъде от всичко. Дори от едната опаковка изхвърлена на земята от някой, до билета за автобуса, до рекламата, която виждаш минавайки в затръстването на Рим, до изкуствата, до музеите, до църквите, до всичко, до витрините. След това изучаване на околното започва една селекция на елементи. Да изчерпиш информация за формите, за цветовете, за линиите. От скиците се започва със създаването на кройката, която е върху нашия манекен. След създаването на кройката изработваме един прототип. Този прототип се ушива целият на ръка. Всички дефекти, които се наблюдават в прототипа, се изчистват в кройката. След като веднъж е изчистена кройката, се създава втори прототип, ушит целият на ръка. Пробва се върху моделка. В момента, в който по нея има дефекти, се прави модификация на прототипа. Отново се ушива вече на машина. Отново се пробва върху манекена. Когато вече е готов, започваме работата върху истинския плат. Какво ви накара да заложите на един неизвестен, доскоро, млад стилист, дизайнер от България? С три думи – изобретателност, качество и талант. Видяхме ги в Иван и заложихме на него, защото е обречен на успех. Отдъхнали си сега вече, като мина, какво е? Емоцията е много голяма. Определено календара на Алта Рома е един от върховете, които исках да достигна. Ето го, случи се и ако ви е харесало, обещавам да не ви разочаровам със следващата колекция. Покажи наградата. Ето я. Календарио Алта Рома. World of Fashion Award for Fashion Design. За Иван Донев, България. За Иван Донев, за България. За бъдещето на младите български креативни дизайнери.